Сега ще ви се похвалим с поредно отличие за нова. Водещият на рубриката «На твоя страна» Георги Георгиев беше отличен в категория журналист в годишните награди на Българската търговско-промишлена палата. Наградата е за поредицата репортажи и обективното представяне на теми, свързани с проблемите на бизнеса. Приемам тази награда като признание не само за моята работа, но и за работата на целия екип. Освен това се радвам и, че получавам тази награда именно в годината, в която стартира На твоя страна, и не и без помощта на бизнеса успяхме да реагираме на много потребителски казуси, да защитим много потребители и да отразим много теми, които са свързани с проблеми, важни не само за гражданите, но и за цялото общество.